Добро утро, скъпи зрители! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили днес. Днес предаването ще видите: Въпроси в парка – здравословен начин на живот. За родителството, кариерата и успеха. Разговор с Юлиана Дончева. Наука за здраве. Грижата за недоносените бебета. Интервю с неонатолога доктор Радка Масларска. Мама и татко питат, а журналистът Маги Гигова от Драмомания отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Днес при мен е Юлиана Дончева. Тя е бизнес дама, политик, ТВ водеща, майка на двама сина с почти 20 години разлика, писател и пътешественик. Храни се здравословно, спортува редовно и е изпълнена с нестихваща енергия, а обноските, излъчването и красотата й могат да служат за пример на всяка съвременна жена. Днес тя е в студиото ни, за да си поговорим за родителството, кариерата и различните роли, в които Юлиана се превъплащава. Здравейте и с цялото ми уважение, можем ли да си говорим на ти? Разбира се, задължително да си говорим на ти, защото все пак сме в такова предаване. Много благодаря. Трябва да скъсим дистанцията. Да. Последно се проследихме нашата телевизия, представянето на новата ти книга Crypto Queen. Ти имаш 4 книги. Моята истина за храната, Ботокс в ума, Код червено, Пътят и Crypto Queen. Какво те накара да започнеш да пишеш? Ти си ето и политик, и пътешественик, и водеща. Точно това забързано ежедневие, в което като че ли един ден не се различава от следващия, защото динамиката е толкова голяма, че се питаш днес края на седмицата ли е, началото ли е, много си ангажиран, имаш нужда от време, което да се абстрахираш от всичко, да се дистанцираш и да насочиш мисълта си към нещо съвсем различно, което да компенсира този забързан ритъм. И аз открих едно такова спокойно пристанище в писането, но с идеята и чрез книгите, които предлагам на читателите, да бъда пак полезна, тъй като винаги засягам във всяка една от тях, засягам определена тема, която смятам, че е актуална към момента, че всеки може би се замисля върху проблемите, които поставям, и по този начин правя нещата взаимно. Съчетава си полезното с приятното. Приятното, точно така. Много хубаво. Ще си поговорим за тези неща малко по-нататък. Сега искам да изкарам майката в теб. Все пак сме семейно време, не можем да не си говорим за това. Ти имаш двама сина с почти 20 години разлика. Големият ти син е вече голям, предполагам. Да, той е на 27, малкият е на 8. Да. Какво е да си майка на 30 и какво е да станеш майка на 50? Почти, защото... Точно така, да. И по принцип и двете бременности се смятаха за късни, тъй като преди 27 години да родиш на 30 пак си беше закъсняло. Нещата сега са малко по-различни, но въпреки това... По-като че ли сме свикнали да смятаме, че една жена преди 30 вече трябва да е родила така първото си дете. Но и по време на двете бременности аз бях активна, работех. При първата работех до последния ден в предаването. Един вид аз дори въобще нямах и нито един ден по майчество, защото в едното сама съобщих, че съм родила зад кадър, и в другото вече се появих в кадър. А при второто дете също работех до последния ден. То беше планирано раждане. Така, тъй като все пак и възрастта предполага това нещо. Да. И пак много бързо влязах отново в ангажиментите си. Но ако им трябва някаква разлика да намеря между двете тези годините, между двете раждания, е, че все пак с второто дете имам повече време да му обръщам внимание, защото като че ли моята кариера вече е ясна, нямам вече такива амбиции, както съм имала на 30. Да. Нещата са по-олегнали и мога по-спокойно да отделям внимание вече и на детето. Защото големия вече само се чуваме по телефона. Самостоятелен, да.